невъзможен човек да види Бога. Неговото величие е неуловимо, дори и за ума. Но Бог от любов към хората се изяви на човечеството, като се роди от Светата Дева. Тайната за идването му на земята е велика. Ще представим драматизацията "Най-скъпия дар" по разказа "Чудните камбани" от Пенка Касабова. На бъдни вечер по стар обичай всеки идва в църквата на малко планинско градче, за да поднесе дар пред иконата на малкия Христос. Когато се поднася най-скъпия дар, тогава камбаната сама запявала и възвестявала на всички раждането на Спасителя на света. Прочула се бедната малка църквица и всяка година отвред идвали хора с богати дарове. Но ето какво се случило веднъж. Пръв дошъл богат земеделец и поднесъл тежък сноп от златно жито. Дари ми Бог от небе скъп имот, и тази година плодородие богато. Поднасям ти плода на моята пот, цял сноп от жито, като чисто злато. Виж моя дар, Исусе, грей, защо камбаната не пее? С молитва ставах сутрин рано и трудих се през цялата година. От златна жичка и стакано платно поднасям ти като куприна. Виж моя дар, Исусе, грей, защо камбаната не пее? Когато грейваше зората, аз слитвах вълна по полята. Най-румената ябълка откъсвах и с бистра изворна вода поръсвах. Виж моя дар, Исусе, грей, защо камбаната не пее? Моля ви се, не се бавете, пред входа пътя в миг освободете. От бисер злато аметист поднася своята обралица, се е с прекрасен блясък чист, като очите на зорница. Виж моя дар, Исусе, грей, защо камбаната не пее? Пред образа свещена тази икона поднасям собствената си корона. Тя струва цели 3 царства. Нима е малко, Господи, това. Най-скъп е моя дар, как грей! О, пак камбаната не пей! Ти има много закъснях. Път ме, що рече, даршка пътя не ноша, разбери, че Царската корона, той не е по-скъп. О, тази година Бог не ни обича. Към всеки дар обърнал е той гръб, а който е дошъл, все скъпоценности облича. разберете, моля ви, аз закъснях. Старицата отведох в къща бедна, огнищата запалих, къщичета сгарах, премираше горката в тръпка бледна. Що носиш? Шепичката разтвори. Нищожни виждам някакви пари. Пестинки, пастотинка аз, защото ще дълго чакам час. Стои над всичко дарение богато. Видяхте малък дар като зранце, но той по-скъп от чисто злато. Зове се милостивото царче. Честито Рождество Христово! Бъдете здрави и се обичайте! Както ние в театрална школа Дейтско царство към ЦПУР Бургас с ръководител Атанасия Петрова. Щастлива нова година!